200 000 студенти могат да загубят здравноосигурителните си права. По данни на Националната агенция по приходите, повечето от тях имат неплатени 2 или 3 вноски. Станимира Иванова по темата. Здравноосигурителните си права могат да загубят всички, които през последните 36 месеца имат повече от 3 неплатени вноски. В най-лошия случай, между завършването на средното образование и започването на университета, имат точно 3 неплатени вноски. Тоест, студентите са на границата на този проблем. При неплащането на 4-та вноска обаче биха загубили правата си. Проблемът идва от там, че държавата осигурява учениците, докато завършат средно образование. След това, когато вече са студенти, здравните им вноски отново стават държавна грижа. Месеците на кандидатстване и записване обаче трябва да плащат сами. Сияна има само една неплатена вноска. По изчисление на НАП дължи на държавата 10 лева и 40 стотинки. Това всъщност е точно промеждутъка между завършването на средното ми образование и постъпването в университета. Ти ходиш ли на личен лекар? Честно казано, много рядко. Дори да не плати вноската, Сияна може да потърси личния си лекар, ако й се наложи. От НАП обаче обясниха, че има и случаи, в които училището или университета не са внасяли осигуровки на учащите. Естествено, има случаи, при които някои университети или някои средни училища допускат известни грешки. Сгрешат ЕГН-то, използват факултетен номер вместо ЕГН, нещо, което прави невъзможна индивидуализацията на студента, в резултат на което за него остава период без данни за това, че е бил студент или ученик. В такива случаи трябва да се свържете с телефон 0718 700 или да намерите повече информация на интернет страницата на агенцията.